Така, здравейте хора, аз съм Дани, това до мен е, казвай се. Влади! И добре дошли в нашето второ клипче, а именно на Спектър. Това е игра в Roblox, която ловим духове. Играем на най-новия мап, който мисля, че наскоро излезна. Не знам точно, защото не съм бил активен в играта. Добре, започваме. Аз днес теглих една смяна хора, ама в Брокхевън беше много хубаво. Така. Има вече всичко развито в Брокхевън. Добре, аз съм взел EMF-а и камерата. Какво си взел? EMF-а и камерата. Въпросът е, че още разучавам контролите на играта, защото съм от геймпад от телефона. Така. Джойстик ли бе? Да бе, от джойстика си игра, аз ни Fortnite го игра от джойстик. Има ли някой тук? Знам, не е играта, ти си тук. Има ли някой тук? Казвайте. Ана! Светнах тъкът. Ако видеото ви харесва, ударете една лайк и една камбанка. Так. Къде си, бе? Тук няма никой. Горе съм. Чакай! Бягай! Един долу. Ето хора, вижте го как е обрял. Марина е почти не те чувам, брат, почти. Ало! Ало! Да, чуваш ли ма? Не те чувам. Добре. Тук съм аз, на стълбите. Ко? Ти набра. Здрасти, Марине. Ти си някакъв друг. Намерих някаква книга. Отворих я. Чакай, аз ще интерактна, че съм дух. Нищо не разбирам. Да, въпросът е как да ги пусна. Умря ли, бе? Не съм, бе. Някаква книга взех и не мога да ги пусна. Мале хора, привиждат ми са всякакви такива същества. Извънземни. Да. Хора, да ви кажа, че не ви изглежда страшно, повярвайте, звуците, които издава тази игра, са ужасяващи. Аз съм ги намалил, за да може да ме чуват. Аз съм ги увеличил, за да може да ходя духа гон. Абсолютно никаква активност. Да, то на харда, той духа. Ти не си обиколила тук, ва. Не тук влезна. Не си обиколил стълбите на там, тук и с това. Как? Той е, че тук виждам някакви врати, които не са отворени. И тук има много неща, които не са променили. Има цяла съблекалня, брат, за ски. Тук няма... Тук няма една стая, в която да има паранормална активност. Ого! Тук е! Казах ти, че е скиор. Сега ми се ми това, дето е таковата. Температурите. Стой да видя как да го пуснем, да пуснат... добре. Не. Не гони, спокойно. Как да го... да пуснем. Той е духа, брат. Духа педа. Добре, сега въпросът е какво трябва да взема. Книгата. Книгата. Добре. Ами в мен... Влизаш вътре. Значи духа се казва Майон
Ще гледа. Нещо. Викай му с Хайдър. Май чух нещо да се троши. Да, то гаш тока. Така, ти запомни ли това къде е? Не. Аз като дух ти помагам много. Да. Така, ела сега. На тука. Така да на тука. Знам бе, горе-долу го запомних. Е, тука умрях, вземи ми нещата. Вземи ми температурите и после вземи Spirit Box. Вземи си фенерчето, бе. Аз съм го взела, чакай. Той иди да сложи... Тя го покажи. Той иди да сложи фотоапарат. Ама имаш ли фенерче в тебе? Имам. И да бе, не знай. Ой! Добре, камерата е заложена. Чакай. Я моли гледам. Добре. Я гледам от камера. Сега ще да хубаво, ако ти беше пуснал запис на екрана. Що? Мисля, че ще се случи хубаво. Добре, започваме. Аз бърнах. Така, въпрос. По-волтар Юли? Добре, по-волтар Юли. Ало? Чакай! Стой! Ще ти кажа на къде ходиш. Иде! Майка! И булкука ти дай. Темато гробищата дайба, майка ти дайба. Дайба, майка ти дайба, рибка дайба. Ами, хора, първата игра не се получи. И то изобщо. Първо, защото умрях много рано. Това, защото съм тъп. Ма аз забравя да ти кажа къде ще дойда, аз не знаех откъде. Аз даже не го видях, защото ние не прекъснахме. Гули, жигули. Това път взема камерата, че духа ме не ме обича. Добре, аз съм взел Ти вземи. EMF и радиостанцията. А ключовете взехме ли ги? То ключове няма. Тя вие като казваха Андрео Браун. А пришла. Браун. Как? Андрео Браун. Андрео. Таги. Марина, идваш ли? Ако видеото ви хареса, ударете един лайк и ни давайте идеи в коментарите. Намери го къде? Къде е? На същото място. Ми да. Пиши фризик температури, че има. Фризинг температури. О, майка ти дайба! Брат, не питай какво стана. Знам какво стане. Буквално духа ни дойде от една страна към Да, друга. ни го питане, тихо е. В продължение на 20 минути нямаше отговор от духът или някакви такива обекти. Нямаше никакъв отговор и нищо. Да вземи книгата. Той ти какво имаш в себе си? Нищо интересно. Само фанерче. Пак съм фенерче. Аз всичко го остави в стаята.
Не, това ме пресрещна, брат. Камерата не си ли взел? Тя е поставена. Да, бе. Да, съм я поставил. Верно. Така. Изхода е на тука. Трябва да взема... Къде? Изхода? Маркира съм го е тук. Тук ти е изхода бажата ти е до бус. Та карта ги научиш на Изус. Врати. Така. Значи, виж са. Трябва да вземеш паранормална активност и книга. Значи книга и това за паранормална активност. това сензора. Също. Ето го. Някой каза по Тарил. Какво? Това педера, що не говори? Не знам кой. What's your name? Андрео Браун. Пип, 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 пип. Пип, пип, пикабужа, ла, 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 ла. Voyage. Ла, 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 ла. Ако ме чуеш, ела веднага да те снимам. Веднаги, че... Аз ще го видя, че съм при духовете. Каспар! Моят приятел е в тази стая. Камо? Тук е, ето го е, тук е. Къде? Гоните! Къде ма гони, бе? Абе, Бансо! Абе, ти... Духче! Хело? Ето тук е моят приятел. Къде си, бе? Каспар? Аз буквално съм до тебе, виж. Чакай, спри. Виж къде маркирам. Буквално съм до теб. Каспар? Ти Каспар! сега се обръщаш и така. О, Каспар. Ей, рибка да иба. Да, сменим играта, бе. Те не могат, видеото ми трябва да е под 13 минути. Еми, хора, с това приключваме. Последвайте, за да продължаваме напред. Да развиваме своя канал. Аз бях Дани. Аз бях Ради. Това От нас двамата, чао. беше The Legend. И... Ай... Чао.